Сега ще покоментирам малко, защото първа смяна го заболя ръката. Втора смяна отиде. Втора смяна да помага, че на почивки. Може би половин час и колко държим? Половин час не се държим колени нагоре на рибата. Обикновено тя казва дали излиза нагоре или не. А? Подава малко. Конеца е 10 метра. 10 метра надолу. Дигнате малко, обаче се е като дърво. Талпа. Като талпа, да. Скачали талпа. База, ако тръгне... Спокойно. Я усмиска, обърни се към камерата. Това е четвърта риба за днеска на този воблер. После ще го видите. Ще спирам, защото няма минути, после ще продължим.